Везни, вие сте наред а, за потребата, която правя, свързана с а, зимния период, какви събития ви предстоят, каква ще бъде енергията през зимните месеци. Картите, които изтеглих за вас, са възможно най-негативните, не а просто а, явно ще ви предстои много труден зимен период. Сега, наистина картите не са най-хубавите, няма и една позитивна карта, но мисля да изтегля допълнителни, за да видим каква е точно ситуацията тук. Сега, картата, която изтеглих от колодата, 78 върти, е луната. Виждате тук една пълна луна, една бременна жена, която се разхожда сама на плажа и... Гущерче, което я е наблюдава. Явно а, ще имате някакви проблеми, а, някакво бреме е носите в себе си, което много ви тежи, а, много се измъчвате, и е възможно някой някой да ви наблюдава, някой да ви следи, но вие, няма, но вие не знаете за това нещо. Ам, Луната е една от така за мен е доста тежка като енергия, защото тя е свързана с ам, така с най-дълбоко скритите ни кътчета от душата ни, от най-дълбоките ни страхове ам, а, и е доста трудна като, като енергия. Възможно е да показва и бременност, защото а, жената е бременна тук и луната е пълна. Така че е възможно е за някой от вас да показва и възможна бременност, но тази бременност, поне според следващите карти не е така желана, може би. Не знам, но за повечето от вас, предполагам, че означава бреме, нещо, което ви тежи, нещо, което ви измъчва, не можете да спите, сънувате кошмари или някой просто ви наблюдава отстрани или ви следи. Картата на цепене е на стандартно старо е седмица мечове. Седмица мечове е енергия на, на измъкването по, по чорапи. А, явно ще се опитвате да, да се измъкнете от някаква ситуация. Ам, така ще пристъпвате лекичко-лекичко. Ще, ще се опитате да, да измамите, да се измъкнете без да ви хванат. Ам, тази карта тук има енергията на, на страха. И Луната също е такава карта, която... Символиз... Която Енергията е такава. Когато имаш притеснения, когато имаш страхове, седмица мечове също е карта на... на страховете. Ще се опитате да избягате от някаква ситуация, но ще... нали, без а... да ви хванат. А... Тръгвате с. А налични средства, но оставяте пък двата меча след себе си и се обръщате, сякаш някой да не ви хване. Нещо свързано с измама тук. Някой се опитва да, да се измъкне от а, дадената ситуация. Осмица чаши. осмица чаши е, е тогава, когато а, загърбвате чувствата си. Налага ви се просто да си тръгнете от ситуация, в която имате чувства, вложили сте емоции, обаче просто трябва да си тръгнете, защото ви чака да напред друг път. Тук също имаме пълнолуние. Но картата е доста така свързана е с емоционални разочарования, с загуби. Просто м тежка е като енергия, особено когато имате чувства и трябва да си тръгнете, защото друг път визове. Това е общо за с смицата. Чаши им десетка жезли, много ще ви тежи тази ситуация, а, просто ще се чувствате изморени, изтощени, ще се фокусирате, може би в, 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 в професионален план. За да не мислите за тази тук емоционална загуба, за това напускане от връзка, а, просто много ще ви тежи и ще се фокусирате върху работата си. Петица Пентакли може да, да имате материални загуби, финансови загуби. Да преминавате през много труден период, финансов, духовен план също така. Може понякога символизира и болест, Петицата Пентакли. И това е общо взето карта на кризата, на материалната, на духовната криза. А, както съм споделяла и в други видеа, петица Пентакли. Показва в любовен план несподелена любов или невъзможна любов, такава, която е. А, примерно, жената а, е, е, е умъжена, а пък а, нали, е влюбена в друг и иска да бъде с него, обаче няма как да се получи, защото любовта им е невъзможна. Така е, но, но тук енергията на, на картите е много, а, много тежка енергийна. Много, много тежка енергия, да, самите карти просто излъчват много тежка енергия. Сега ще изтегля допълнително карти, за да видим каква е точно ситуацията, но имаме една положителна карта. Супер! Колесницата, но вие ще продължите напред. А, просто след този тежък емоционален период, тежък финансов период, може би, а, за всеки ще бъде различно отчетенето, ще се хванете в ръце. Вие ще си вземете живота в ръце и ще продължите напред а, като победители. От тази ситуация, цялата, която е толкова тежка, вие ще излезете победители от ситуацията. Ще хванете ръце, ще продължите напред, ще излезете победители, ще излезете триумфиращи от тази цялата ситуация. Да видим следващата карта. Деветка Пентакли, страхотно. Това е финансов просперитет. Девятката вече това е повече пари. А, така че, явно тук става въпрос за повечето за тежка финансова криза. Явно ще преминавате през някаква а, финансова криза, но а, ще, ще излезете от тази криза, защото ще се хванете в ръце, нещо ще се случи, някаква промяна при вас ще се случи, вие ще се хванете в ръце и ще подобрите финансовото си положение. Определено а, тези тук. Тежки карти ще се трансформират напред в бъдещето, а, като подобряване на материалното състояние и духовното състояние също. Духовното, да, емоционалното състояние също ще се подобри. А, да, просто след тежката криза идват слънчеви и по-добри времена. Надявам се четенето да ви резонира. И така, ви пожелавам. Пожелавам ви хубави зимни месеци.